Ние сме 11, може да сме до 30. Is it better to get out of a yacht with a 20-year-old or a 20-foot yacht with an 80-year-old? That doesn't matter. Човек, не пука! Лепнете! Women love long hair, guitars and boats, soft rock ballads, sitting on a bearskin rug by a fire, taking all your money. These are the things that we're thinking about right now while we listen to this music. Аз спрях с петки. 11 сме! Да, ти можеш да влезнеш. А човек се намеш. 11 сме! Какво искаш? No, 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 start! Wait, my friend! My friend! My friend. Не помиват! Томсен! Come on, my friend! My friend! Нека запусне, моля ви! Нека запусне! Боби, защо не влизаш? Защото ми зарежда онлайна! Смисъл това, дето, нали, когато е на файтинг-то. Еми да. А, Ория не го е пуснал! Ама сега, като се джойна, Оня сигурно ще пусна. Един лев, Оня лев. Не, пусна се! Май, може ли да лефнете, моля ви? Не мога. Не дава. Ами аз ще лев получи. Защо? Аз как ви изчакам? Е, Боби, Оня път с чадо ги си да лефнете. Мале, бълка, това е много гурт, но аз сега ще опитам да взема танка, да ги стрелям и да победа. Може ли имам да мога да се стрелям? Ние вече почнахме. Ами елате в мо... А ето, тук има надолу ма инвайт, но... Ама то свърши! Защото играх тъпия файт от пол, за да спечеля много. Че, бъде, тук се знаеш колко пари ще спечелим, аз бях на второ място. Не, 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 Оня ще се качи първи, не, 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 Оня не, не, Оня не трябва да се качи първи, не, ако, Оня като се качи първи, взима какво? Пистолет, взима всичко, да, т.е. аз взех пистолет, айде взима, и аз взех пистолет, а защо моя герой не се качва, моя герой не скача, папаки, опит минути ви е, не, бе, един цяло 9 секунд танка, колко минути ви е, може ли да ми кажете? Не знам, а 9! Тоест беше 10 минути. Оле, не, хора, сега ако някой се сети да вземе танка, ще става много лошо. Аз го взимам! Така ли? Да. Чакай, не ми стреляй! Я се искам танк. Така ти взели не сна танк? Не, един ми го взе. Оле, да. Оле, героя ми! Да се съм без маска, но много ми е носка на образа си. Не, вече те се стрелят. Не, не може да се ми бъде. Ех, ето я, едно дъбам. Е, бабкато те са станкови. Да, не си на. Мен, постоянно ме опива. О, да, ти също така, някой като вземе там. Можем с теб. Ако ние не можем станка да разрушим. Само един ме убивам. Откъде е за това? Не, стрелято! Не, не! Олег, шляк! Аре, бе! Тапа, губима! Знам, това е много тъпо, где е значи така.
Да, да! Оле папка! Аз опитах него, ама ти беше пред мен. Къде си? Оле, пана от тук така. Да, наистина. Аз не се поиграя само ние. А пък колко минути остават още? 6. Оле, много се дразниш ти с оръжията. Но ми е дразниш, че да стои да ви чакам. И аз аз имам 6 кила. Да, ти искам да играем твой турфо. Не, може ли аз да го играя? Как те пак ти ме уби? Оле, ти къде си? Не го убия. Как къде си бе искам да те убия? Отскоро искам да се бием. Колко пари ви печеля? Колко пари печеля? Майко по земята, колко пари има? Он пак къде си? Майко! Ти ме уби! Един го целих 100 пъти и не умираше. Абе, стреляйте този пистолет, абе, не ме! Ама якото е, че като слушат патроните на човека с пистолет. Да, то е оня тъпака с... танка. С патлата. С танкове е много лесно. Да. И с такива оръжия. Да, е много тъпо. Аз бях стигнал до едно оръжие. Ма виж сега. Дайте да бием оня с оръжието. Аз го трепа, ама винаги ме убива. Е, да, да. Ще го трепа. Отрепа го. С оръжието. Трепа го с оръжието, Оня! О, ми той пак се такова! Мога да теб тоя! Как те му завършат патроните? Майко, скай! Как те му завършат патроните? Майко... Аз епчу ти колко кила имаш! 12. Аз 13. 14. Айде де! Оооо, толкова ме! Дегаджата пакла! Колко минути остават още? 3. Майко! Аре бе, аз никой не мога да убия от конията пакла. Майко, аз дигнах цял ранг от убивания! Аз дигнах ранг 29. Тогава толкова малко е убил. Мама, колко убивам? Аз имам 16 кила. Да, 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 да. Те като имат. Да, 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 да. Да, то 100 човека с пистолет. Как не служат патроните? Той има 101 кила. Да, това има не станка обаче. Емчо, ти ме ли път взели танк? Не, аз взех оръжие. Аз пък нямам нищо. Аз пък не знаех, че има такова и се стоях по средата. Как може никой да ти вземе танка? Не може. О, убих някой. О, още
един кил и вдигам девети ранг. Е, ти много бързо вдигаш какви ранг. Да, не си нас много по-бавно, защото 7 часа ма играхме в реплей. Ама не съм, ние сме по-големи рангове. Ама не човек, що... О, вдигах си ранка! Девети. Аз съм 29. Остани си на 9, да аз съм 9, да ти си бъде. Да, той аз кой ще убия? Дори да ме уби. Аз отивам да им взимам танковете. Да ще им взимаш танка, бе. Да! Аз так му да те удари, той да пак е с танка. Твое тикечко, а вече не. Да, бе! Аз се опитам да го убия. Оле! Да! Кога дразна такива с танкове? Да, знам. Аз не мога никой да убия, или пък... Да, и аз! Мен ма кефи, че има маса от райфа. Ако аз бях с танк, ще жачка на дума кефи. Еми именно, тях много кефи да се станат. Ама как... Тук така не е интересно. Да, как не мога да взема? А и аз мразя танки. Да! Но много е пърсна, пърст пърсна е. Ама ти колко кил си? Ами 20. Джи. Аз съм 19. Иди ще ме победиш в един кил. Той ще ме водиш. Ти казах, че ще ме водиш. Ой, свършихте. О, 8000 пръчки. О, почти 10 ранг. От 2000 почти 10. Е, това е много хиляди. Аре, и ще снимам, да знаете. И така, хора, това беше този клип. Ако ви хареса, може да го лайкате, да се върнете в коментар, да се абонирате. Аз ви казах, че чао до Хикс. Не исках да имам. Чао.